О, да. Днеска ще се забавляваме в Оме ТВ Братле. Аз ще се местя сигурно. Къде е? Някъде по-надолу. Или по-нагоре. И стримове, мримове. Сега да ме слушат глупости и говоря. Тебе те е срам вече, така ли? Да. О, ти си вече на стрим ли, бе? Чакай да ти Сега да ме лакна слушат клипчето. глупости и говоря. Тебе те е срам вече. Ето. Стига. Чух се. Чух се, тук що се чух. Чисто вика, чух се. Ох, тежко е. Тежко е времето да се стримър днешно време. Какво справиш, бе? Майко, много свети той. Аз искам върху мен да свети. Що? Ари, бе. Аз не съм... Добре. Ето. Как? Между другото, Какво така се... на всичките са тихо. И тук има някакви лостови детачи, се чуеш за какво са. Май не са Запил? западничко. Добре, той се навива, за да се изправя. Нами как да... Тук си даже не мога да бръкна. Я питай, луста на колко е. Откъде? От те. Малко става. Как да го оправя? 19 имат. Манячката му Точно в обърка кола поне- тотално. Поне едно И аз се текст смея като богат. да има. Моля? Смей се като богат човек. Не мога. И аз се смея ти като богат човек. И аз не съм богата, че да мога. Представи си, че си. Гледай. Нещо да. Оли пие, мене ме хваща. Аз какво дойдох тук, хвърлих си и бирата. И заради това ли с вами да показвате това на хората? Човек много не е скучно. Да. Те вече могат да вземат То готиня, мой ли се смее като богат? Браво. Защото той е Това лесно. готино. Да, о, бе, удари ме с косата. Извинявай. Това готино се казва Олимп. Замери ме с косата. Как се казва Олимп? Да. Ох, бе. Митко. Ох, бе. Марат. Какво става, Минавай. Митаче? Чакай да го нагоре. Я повтори. Добре. Аз също не съм видела. Ще я плетеш ли? Тук. Я ме наплети. И наплети. На възли. Митко с Тя е дупа фризьорка, така. Да. А ти си фризьорка? Откъде си? От Козлодуй, ти откъде си? Пловдив. Хора, Как Пловдив? които гледате в Козлодуй, това е най-добрата фризьорка. Нали така? Така е. А той стримва? Да. Браво. Какви цени? Мъжка пострижка престани. 10 евро. Мъжка пострижка е престани. Влиза ти, казва ти престани. Има постригва. За тебе 9,99. Точно така. Бах ти промоцията. Така като се пострижа при тебе долу-горе към 10 000 пъти и ще имаме една безплатна пострижка. Да. Точно така. От колко време си фризьорка? Ти не приличаш на много голяма. Съм на 19, значи миналата година, лятото по това време горе-долу, почнах да помагам в един салон. И само помагам, нали? Ага. Ако също ще Но помага иначе мисля да си изкарвам курс, защото не ми е излишен. Давай, фризьорство има бъдеще. Хората няма спрат да се постригват, освен ако не всички ни оплешивеем. Аз така Да. помагах на един Ще слагаме милионер, ама перуки. Да. не съм милионер. Ама тия перуки някой трябва да ги поддържа. Ами да. Супер, пожелавам, че успеха, другите с какво се занимават. Аз съм 11 клас. Да, гледам. Я си не види косата. Така да главата. Изпуши главата. Младежите се забавляват, тук като ние седим брат в Е, омето как и бе? изкочаем. Що се забавляваме? Много се забавляваме, да. Метак, това твоето ли беше? На здраве ли искаш си кажем? На тебе го... Да, добре. Ай, Митко. Еми дай, то Митко Метак, но и също не е ли? Същото. Малко не си знае името. Да. Ти как се казваш? Георги Той май съм. не говорите, като Георги. гледал. Жоро. Жоро. Гриш. Жоне, Това не е ли Гега? слънце. Гришо. Как се кажеш Георги, Жоро, Volkswagen Гришо, Гега. Гошко. Моля? Ще коментирам се. Добре. Хубаво, Григорий. момчета и момичета. Лека. Айде лека.
Оля, Григорий Нотовото. А? Оляс. Що става, брат? Нищо при тебе. Какво става? Тук с колегата лежим изморени от работа. Какво работите? Изолация работиме, брат. Майстор на гипс картони. Гипс картон слагате, така ли? Не бе, Изолация. Външна изолация, стенопор. Външна изолация. Какви цени? Ти бачаш ли нещо? Не. Аз съм безработен. Не си ли Том лежиш? бачка на стол. Не си ли лежиш, че съм безработен? Как палиш пари, бе, брат, това? Тайна. Та не на нас, бе, ние да не бачкаме, бе, ние да седиме на стол. Инвестираш 12 000 и ти си човека. Как? В какво? Къде ги Биткоин или? вложите 12 000, бе? В техника. В техника. И после седиш и правиш пари. Аз не знам, че си Онлайн такъв. правиш пари. Да, бе, как? Много. Тонови. И колко първоначално трябва да имаш? Колко трябва да имаш 12 000. първоначално? Да. Така го измисли. Към 5-6 Зарежда. хиляди минимум. 5-6 хиляди. Да, бе. В евро вече са 2-3 хиляди. Смисъл, колко плащаш? И какво правиш после с ти, като ги добавиш? Инсталираш си OBS, настройваш си OBS, настройваш камера, настройваш микрофон, научаваш се да стоиш пред камерата и да говориш като олигофрен сам на себе си. И това е. Чакай малко, е. Аз къде съм? Ние в Дискорд Влез, къде ало. сме? Или по-лесният вариант е да имаш Discord, явери вътре и те ти помагат с контента, защото мисъл не си самичък. И Ти колко майко печелиш на месец? чипсата. Какъв месец на ден печели? Да те колко печелиш, бе, я? Колко на ден печелиш? Колко? Не Колко печеля е? още. Ехе. Не печеля, не още не печеля. печелиш. Не печеля. И кога ще почнеш да печелиш? Не знам, бе. Гад дойде време. А, че пак на Чакай, тебе ще да падат небето, а? Чакам. Като купя друг компютър, тогава ще да инвестирам още толкова си и така. Абе, братле, Той е. Това за тебе, О, нямаш Сил. бутон Трева за ли всеки, павка? Аз имам, Не знам, имам не съм го компютър, ще ти питал. дам, бе. Ама я мен така ми прилича. Не, това са портали в очите му, не виждаш, той има... Не знам кой има, бе, брат. Откъде я знам? На мен ми изглежда като марихуана, па. Знам ли какво е? То да е само марихуана, те му и... Виж какви работи има на косата, бе, брат. Смисъл... Марихуаната да ти е проблем. Ти си палкаш, нали, брат? Как бе, ти не виж, аз в момента съм напавкан. Да, бе, гледам, че си на палка. Хубаво момчета, ще го оставам. От Пловдив съм. Аз от това да влизам ли в момента да се търся, бе? Ние сме в момента работен град, бе. Не мога да се сетя в момента къде е това. Тревата там те кара. Така е, така е. Хубаво момчета, айде, река. Добре. Ставам за актьор да го иба. 12 000 Ти за го си казвам, вложил в 12 компютър ли, бе? Аз защо знам друго. Какво знаеш, бе? Толкова си вкарал за техника, бе, педал. Да. И което струва толкова много пари, бе. 3 клавиатури, 3 мишки, 4 вида слушалки. Компютъра ми е 5700. Монитора ми един е към 450 лева, микрофона ми е 650. Само че аз го взмах за 450, не за 350. Клавиатурата ми сегашната е 500 и няколко, мишката ми е 360 лева. То и там за да ми тръгне микрофона съм дал към 400 лева за техника. Какво друго? Май няма друго.
Учи, братле, браво. Ма има май някакви работи, детки забравям, ама. Нали, основното. Що е? Пита. Колко са 12 хилки, брат? Деска. Ти изобщо пари ли са? Не знам, не разбирам. Аз от пари не разбирам. Ой, Див. какво? Какво? Какво каза? Див? Див, брат, ще ти виждам само чулото е. Брат, защото много пъпки имам, мамка му. Бах ти хората, брат. Ох. Я запътуй. Кажи бе, Жоре. А нетка много музиканти има, е. Ма той се малък, толкова кефи му. Това момиче. А, да. Ево, маняк. Момиче! Момче, бе, ти къде му видя косата? Браво. Нещо друго, знаеш ли? Нещо друго? Давай да чуем. Видя ли? Момче. Така че помислих, че е някакъв познат брат. Тихо е. Не ти, на други хора говоря. Браво. Значи мнението ми за малките деца вече е тотално променено. Айде готин лека. Коста на... Свещички. Свещичките. Не тиснах едно копче и лефнахме. Мютна. Мамка му не ми се говори с мен. Ей, обавет! Гей. Чакай сега. Преди да кажеш каквото и да е било, нали се търсиш гадже? Ето това момче се търси гадже. Момичета, които са му отдъхани, да пишат в коментарите после. Ще уредим нещата. Никой няма да иска. Ти си много скептичен. Залагам си двете топки. Залагаш си двете топки. Значи, 4 на дроб да си беше заложил, пари да изкарам. Какво топките? Да, бъдем честни. Ако не си намериш, или ако си намериш, тези топки ще трябват, моето момче. Не ти да се намериш, в този случай аз ще намеря. Ама... Късмет, че положавам топ, никой не успя. Никой не е успял. Гей, трябва ли си? Как точно ще успееш? Кажи ми. Да чуя твоята гениална логика. Ами това нещо го поствам в YouTube. После някой момиче в YouTube ще гледа този клип. И ще скай, ау, искам го. Давай веднага, точно. Що пък да не е? Това то е така е. Брат, не става толкова лесно. Не знам, при мен не е било много трудно. Дали бе? Ти сега изкарваш жена с Ти имаш лесна. коса, аз нямам. Еднакво плешиви сте. Така е. Маняк, коми лафиже? Маняк, хероинци е като Макдоналдс. Мой сляп ли си? Защото маняк ми... Виж сега, тактиката е следната. Не се постригваш като Юрий Бойка в третия филм и косата ти става дълга. Не е толкова трудно. Добре, знаеш това според от колко ли ме пускам? Брат, ако ти кажа, че я пускаш... Откъде да знам, бе, брат? От 6 месеца. От 6 месеца човека си пуска косата и няма първи номер. Братле, искаш да ти покажа моята коса каква е? Илон Мъск му растеш повече косата, къде беше пришив, отколкото на тебе, бе, мой. Не плачи.
Значи, продължай в същия дух да я пускаш още 6 години и си направиш прическа като моя. Спокойно. Значи, момичета, поне от съжаление, дръснете му едно съобщение. Остави си тук и така инстаграма да могат да го прочитат. Ма не си остави инстаграма, че много хора може да го гледат. Поне случай на човека могат да го видят. Да, карай. Аз не съм Кръсни един инстаграм е тук и така, да могат да ти пращат покани. Да, точно си прати някой. Аз си казвам, абсолютно никой няма да прати. Окей, сега ще го изме етапа и ще го последвам. И това кога ще го пускаш, това видео? На здраве на който пие. Значи аз в момента съм наживо в YouTube, веднага след като прекратя стрима и се качва автоматично. Ма аз после мога да го мина през една обработка, така или не, ще го пратя на едно момче, то ще го обработи. Нищо това не ми говори. Не виждам! Дългуча. Не питай защо ли? Брат, защо имаш толкова смотано име, бе? Абе, моля те са, бъди оригинален, бе. Висок съм. И какво? В смисъл да не си да висок на това планета, бе, брат? Два дует не ми харесаха и повечето реших нещо да бъдат странен, ново но никнем, той ще е различен. Това не е странно. Това Не е странно, е различно. Не е различно, брат. Буквално Буквално на всеки втори, не на всеки втори, на всеки един висок човек прякора му е дългия. Пламена. И Радослава веднага Ти чеква. как се кажеш? Чуваш ме? Кой? Николай. Запознат ли си с TradingView? Значи, кръсти са Никча, брат, и готово. Да, Никча 47. Не 47, сега няма да копирайтваш. Готиха ли? Не бе, просто се кръсти Никча, бе. Топалавна. Защото си Николай, брат, смисъл, то логично, Какво защото ми на никнейма? Какво ми на никнейма? Много як. да обуча, брат. Принцип. Брат, аз съм мистер Психо в YouTube, нали, нямам право да съдя, ама все пак го правя. Как ти? Аз съм мистер Психо. И какво ти е психото? Дълга история, не ми се обяснява, не ми се и показва, не ми се занимава с глупости, ама да, психото съм, брат, накратко психото. Окей. И сега, не е Стоян толкова Колев. оригинално като дългия, не. Дългия, това Стоян Колев, да го духа, брат, в смисъл, той си оригинален, ама не е психо, Що да нищо не е психо? защото не е. И затова Говорихме с братовчет му веднъж и той каза, че няма абсолютно нищо общо с човека, който е пред камери. Тъй, че няма никой психо в него, брат. Той е просто... Не беше Стоян Колев, бе, Атанас Колев беше. Атанас Колев, за Стоян Колев беше. Да, за Стоян Колев беше. Атанас Колев. Ще говориш с братовчеля на Атанас Колев, брат, и той ще обясня, че е от Бургас. Аре! Всякакви хора, брат. Към колко ще приключваш? Кое? Стрима. Не знам, нямам час по принцип, смисъл, нямам работно време. Ето има бана, да не знам какво ще видиш, толкова много интересно. Наедно пички ще видиш. Той си пада по такива. Тако, сега, аз гледам да скипвам бързо, защото все пак съм на стрим, сеща се. А успяваш ли всеки път или нещо? Да. Каква мишка използваш? Тя ще се бяга Пак ти въпрос? Само да пъдък за игрането. Брат, Сериозно ли си знаеш? един момент. То трябва да го пиш, май. Да, бе. Logitech ли? Окей. Що, какво те интересува? В смисъл, мишката, мислиш, че бързната идва от мишката ли? Не е само от мишката, и от рефлексите на човека, но също и от мишката. Накратко той ти каза, че си бавен. Да, бе, респондинг тайма смисъл е бърз по принцип, ама... Нали се сещаш, че това е като да играеш CS и да си кажеш, той е с по-хубава мишка от твоята, заради това ма гръмна първи. Неговото копче има по-малко дистанция. Там е с FPS в принцип. Брат, няколко му е от къде ма не. Пасти.
I don't Окей. give a shit. Окей. Добре, нещо, някакво послание за момичета, освен, че няма да те последват, не, нали, представи се, кажи Аз кой го си, последвах, откъде да си. види. Едно Никой си... момиче те е последвало. Едно момиче току-що ми каза, че те е последвало. За кого лъжи сега? Би си Инстаграм, пич. За какво те лъжа? За кого лъжиш? Тъп ли си, бе? Тъп ли си, Маняк. бе? Тъп ли Маняк? си? Реквестът пиш. Абе, брат, погледни по-добре, бе. Аз ли? Нищо не виждам. Или имам преда на очите, или... Няма ли Радослава там, бе? Кой да беше Инстаграм това? Ти да не Малко си, с- ти, да, ти малко скам. в правилния инстаграм ли си? Тя е последвала май някой друг. Не, това ми е. Профилната ми е това. Да. Е, последвала те каза. Реквестът пише, ама. Прати В да е. requested трябва да иде, знам, нещо е такова. Не знам. Чакай, пак ще му пратя. Каза, че пак ще прати. Ще пробва пак. Виж, тя не се отказва лесно. Your request is pending. Съмнявам се просто дали го прави изобщо или просто скам. Пише request is pending. Чакай, аз ще му пратя да е. Сега едно момче, то ще прави сега писал. Да пробва. Да. Стана. За Кой момчето писа? стана. Ето. За Аз съм момчето аз. става. Брат, има нещо Не. бърка. За момчето стана. Има нещо, има нещо. Не. И той им прати. Значи, момичета, трябва да сте много смисъл. Той е трудно достъпен пич. Да, много трудно. Добре, сега ще задам един по-такъв въпрос. Ти действен ли си? Не съм. На колко си? Аз съм 06, го на 21 месец. Аз ти си колкото Ти жената. си малък, бе. 06 не си действен. В смисъл, не си действен. Аз съм имал, виж, имал съм гаджета, но най-много ми липсва първата връзка ми липсва. Виж, го чуя, брат. Да, разбирам те, но... Нали не, с първата любов връза не фаща. Я му кажи, защо си Аз направил първата любов бе? не знам, не мога да се сетя какво е било. Ти ми говориш първата На всеки- любов. На всеки човек различно влияе, нали знаеш? На някой не му пука, на някой му пука. Сменил съм 3 или 4 месеца дня. Дълго чак. Бе, аз нямам много бройки като цяло, ама баш па за Брат, не първата мисли, не мисля. като съм висока, много момичета ми се липат. Не. Повече момчета, за съжаление. Брат, не си мисля, че като съм нисък, не ми се лепят момичета. Значи той си има много бъркана фантазия, братле. На мен ми се лепят, не знам за кого пиш. Значи едното момче така е така в Дискорд каза, че той също е висок, че такъв. Не го знам колко е висок всъщност, към 1,90 м каза, че нещо е такова. Добре, Добре, не но знам. ние с въпсът ще влезем двамата в помето. Няма спокойно. На него му са били лепели. Макар че той е грозен, в смисъл аз не мога да разбера това. Не съм. Абе. Всеки човек има хубаво черти, дали вишната, дали мускулите. Абе, той е мускулен с колкото солета. Педал. Аз мисля, че аз Ама съм... нали знаеш, солета си такова с солка ето има, в смисъл това е бицепс-трицепс там при него. И колко си забавени ти, леле. Нали има солетки такива без сол и такива с сол. И той от тези солетки с сол, защото в смисъл като стегни и се показва едното солченце там, так. Тук съм. Майко. Толга ти какво се смееш, че си същия, само че си нисък, бе. Аз съм нисък. Нисък си ми. Метър 83 съм. Ай, кажи. Какво съм? Хима ли си ползвал? Аз химия. Да. Не, Да, просто е редовно. повече дислава. Монстърчета. Не ми Какъв плащат, монстър? но правя реклама. Какъв монстър, бе? Ами, такъв. Това за първ път го виждам този монстър. Не знам, аз ми омръзнал. Как за първи път? Вика, бе? късмет на диабет. Нормално. Ти откъде си? От Пловдив? От Пловдив? Айде се запознаем. Виж, чакай, айде да се запознаем в абсолюта. Аз ще дойда пред него. Виж, Няма Аз съм от проблем. Пловдив. Ще му лъжеш. Я му кажи да се справи, бе. Добре, Да, кажи ми да. място, ще ти кажа място в Пловдив, където съм работил. Ти ще ми кажеш ли го знаеш. Окей. Айгер инженерик, знаеш ли го къде се намира? Не. Излизаш от вас. Значи, как се казваш там това, бе? Васил Левски
Нали го знаеш там? Еми да, там се намира. Васил Левски след гарденията. Аха. Да, аз живея в Смирненски до короната. А ти откъде си? От Тракия? На стената. О, Тракия. Бе, ти не си много далеко, 40 минути. Няма и толкова. Пример. Добре, аз се запознаем тогава. Май. Сега се ще огледа, Ама ти, те ще чувстваш, че се разплачеш, маляка. Той е гей. За какво? Лизава е така го каза. Чакай сега, значи... Даже ми пратиха снимка, че са ти пратили покана, момче. Що нямаш нова поста, ти си сторил, облещал се като кон на тази профилна, пък нямаш никакви снимки, брат. Еми нямам. Той е натурално грозен. Нека... Виж, че не слизай. Аз съм Кьоров. Може да е блокира, братле. Може да си блокирал, не знам. Толкова беше блокиран. Добре, да нещо да ми напише, ако... Пиши му нещо, ай пиши му. Какво ще му пише? Точка. Аз ли съм путката, той ли е путката? Сяде. Еми, Какви какво? работи? Абе, тога, я ми прати линк към Инстаграму да ни го пише, че ме мързи. Прати ми линк към Инстаграму, защото ме мързи. Аз не мога да пиша. Оф, човек, айде, ще го копирам от тук. Ма ти купира всичкото, майко. Абе, мък е. Ти си голям стримър. Ти си голям денчикан коци. Добре, момчето стана, където това ми го напиша, стана. Не знам защо, но добре. Той... Не мога да му пиша, защото не ме следва. Не мога да ти пише, защото не я следваш. Оф, мръза ми да играя на развален телефон, ами какво да направя. Иначе маската където ти такова е готина, смисъл. Всеки са въе. Ай ще последвам аз. Се разберем някой ден да се видим. Се направим ново за такова, заедно. Може събота да се видим. Пред тебе ми излиза. Или неделя, айде неделя. Пред тебе излиза. Има нещо в този Инстаграм. Да. Интересно. Но ми много яко, между другото, за първи път ми се случва. В първия път, като влях в омето, събрах 20 човека в това. Втория път, като влях, пак събрах някакви хора. Това път няма никой, бе. Само си гледам стрима. Как така няма никой? Аз съм там, бе. Той Пак. сложил възрастово ограничение. Оф, да, бе, този път има възрастово ограничение, заеби. Що? Оф, ще го махна. За какво защо си го сложил? Защото мислех да пуша, обаче приеха, че YouTube ще каже да го духаш, аз пак ще сваля клипа. Няма да има възрастово ограничение, без това не пушам, мамка му. Просто ще се спирам камерата в времето. Така, аз имам ли почек да пуша? Че да бъда питах, аз имам ли почек да пуша? Да. Абе! Чакай, значи мога да пуша. Как се каже, оня Русия. Дет стрима в омето много. Къв беше? Левака. Така, Левака. При него пушат ли, бе? Да, при него пушат някои. И вина повече пак ще оплаква, че някои му стават клиповете. И той пуши някой път. Ама момичета там много се разгорват и то може заради това спитам. Да, виж, махнах го и влезнаха 3 човека за малко. Стане рад. Готин. Ай ще оставам, защото прекалено много си говорим, нали, хората трябва да опознаят самички. Да, бе, разбирам. И имаш много други хора да видиш. Много други хора да видя? Не, нямам никой да видя. Добре, казал си го. Честно. Айде, готин. Ай. Това факт, ти защо не ми пуска камерата, бе? От телефон. Ой, чаршав. Това с те, коя се търсим, бе, готин? Ами влизай да се търсиме. За къде се опраше, мацка? За никъде, просто прибрах преди малко, искам си оправя малко тук. Чакай, как така за никъде да се оправиш, бе? За къде? Залягани? Залягани с грим. Не, прибрах се преди 20 минути. Те хора само много се и първо съм с грим. И се оправиш за... Защо го оправиш? За омето? Не, просто си го тъчъпвам малко, след малко ще го изтрия, като си легна.
What the fuck? Да, съгласен Да, аз не използвам много такива работи, е няма как да разберам, не ма съди. Дали Съжалявам. не използваш, не ти вярвам. Да, забравих своя червила мамка. Момичето не ми повярва. Ма тя коли има да вярва, де смисъл? Тя се оправя си гърма за хората в омето, смисъл. Кой съм аз, че да я съдя? Какво за майка ми е кълка? Не знам, не я познавам жената. Що се криче? Уй, Коко. Ма ти си същия, който се подиграваш на хората, е. Искам, когато ръката ти стане повече от 19, тогава се подиграваш на хората. Брат, аз няма да задържа Галена тук да ми пей, той иска това да ми пей. Я съм една секунда. А? Ай. Направо се изгърбех на този стол, човек, ти отиш. Ти защо не ми лови камерата? Намери ми Капа много. машкари от Варна. Кой искаш? Не. Машкар от Варна. Моля. От Варна ли си? Да. Не. Чута се. От Варна ли си? Не. Моля? От Варна ли си? Не. От Варна ли си? От Варна ли си? Ай. От Варна ли си? Да. Да. О, и се опитваше да се ма капне. Не. Ой! Това беше как ме боли перфектно спържението. за Радослава. Машкар от Варна, си едно, че я пускаме на такова. Здрасти. Здрасти. Уй, блед. Какво става? Добър вечер, какво става? Добър вечер. И на тебе нищо не става. Даже не знаех какво да си говоря с него, брат. Видях, че още ми няма брадай. Сега си говори. Ще се окаже по-трудно да намерим машкар от Варна май, отколкото се мисля. Няма се. Педерасто, не ти, спокойно. На това говоря, не. Да, кажи. Ти си приятел. Брат. Как определи, че съм му приятел? Germany. Заеби. Мислех, че съм на стрим. Тама се зарадвах, викам, сега ще крада последователи. Как можеш да слагаш брат така снимка се поли? А ти как можеш толкова грозен, примерно, ама? Слагара, брат. Искаш някакви се псуваме, казвай, няма я да. Те ги дали са от Варна? Аз ме мислех, че толкова му вика. Вчера стои братлет до мене. Брат, ако искаш се псуваме, само казвай, няма проблем. И то другия. Да, Братле, защо не ми иска да се пуска камерата, бе? Защото си, аз ти казах, че си грозен, ти... На тебе защо ти се пуска, бе, тапак? Защото не съм грозен. Бум, бич! Дали? Yeah, baby. Yeah, baby. How are you, my brother? Very good. How are you? I fine, thank you, brother. You come to Dubai or not come? No, I don't come. Why, يا أخي Dubai is nice. Dubai is have Аз ще bitch. отида пари да даде. What bitch? I do not have money. I give you money. You are my brother. No. Today you my brother. No. Tomorrow Never. not my brother. No, bro. Thank you, bro. Why? Because Скипай.
Защото не те Вика, виждам, брат. Ще дойда кой- до Дубай, то ще ми тури една жилетка пълна с динамит и ще ми каже, аз сега кажи Аллаху Акбар, е там и толкова. Всичкото ще стане на милиони милиарди парченца. Ще се пръсна навсякъде. Ще бъда с всички. Ще стана част от планетата. Това прилича на извънземно цветка. Те са зелени. Имат по 3 очи. Какво има? Това си Yeah. Брат, застанали като супермодели 12 годишници така и така вътре и после ма те ме свалят. Маняк. И без... То солета ли държиш в ръката си или сламка, бе? Пите го, бе. Найт. Точно, нали? Брат, ти ще намериш приятелка и на мен. Ще намериш и на мене, бе. Не, да казвам, аз се намерих. Ау, ето го е момиче, той е брат. вече с момиче, нашия. Той е скипнал. Бал съм. А този е Искай генгстър. да я видиш? Дали искам да видя приятелката ти ли? Да. Добре, че не ми предлагаш да правя други работи с нея, ще е малко странно. Чакай. Къде знам, бе, брат, виждам. Аз да я покажа ли тук на стрима, или? Да я запазя за себе си. Как е моето момче? Вие гаджета ли сте, бе? А? Не, аз не съм. Аз си нямам гадже още. Не това. Той падна телефона. Изневеряваш ли ми, бе? Кой го каза това? Кадал, кой показва това? Кадал. Няма жена. Между нас няма нищо, брат. Между нас няма нищо. Всичко приключи. Оф, да, извинявай, много изневерих. Сянка съм с тебе. Защо? Ти че му духаш има. Чакай, защо я спри? Кой искаш, бе? Защо? Що късам с тебе, бе? Да, Па мислиш, че му дам обяснение. Кадал. Точно заради това. Ето го нашия. Вашия ли? Да. Не знам даже какво да кажа. Здрасти нашата, дайте ви да коя си. Познаваме ли са? Виждали ли сме са? Скипе. Да, бе, това е една лудата, бе. Не ми е познато леглото, значи не мога да се сетя. Не, точно тя е. Гласи, братле. С бабата. Че ти в колко легла си бил вече, чак не си ги запомнил. Ами... Не мога да ти кажа. Какво те интересува? That was hard, bro. А добре, аз ще го гледам ли още това зарядно или какво? Поне крака да видим. Опа. Тъпа кака. Маняка, поне крака да видим. Не мога. Така ли спаш? Приятелка Да, си, показа няма ли? да гледаш с така. Ама преди малко Ама вика, аз се фанах гадже, сега вика поне крака да видим. Ба. Я му покажи му кръчето на момчето. Аз няма да гледам. Покажи му О, кръчето на направо ме разплака. Браво намери. Оф, Даже не знам какво да кажа повече. що се чуваш толкова стихо Да от не тези си слушалки? Не знам. По принцип Да проблема е не само си в този нещо на браузър. лайв? Да, Да не си на лайв нещо? да. Ало, защо си на лайв без? Така реших. Все стана неудобно, ще видя. О, леле. Що?
Някакъв Къде си проблем ли на има? лайф? Те гледат зарядно. В YouTube. Мамка му Оле, пуши сега мисля, ще пък не мога да направи запаля цигара известно, сега. Да те прави известна. Не, ще направи известно зарядното. Пияна, не. С май е догирана. Сигурно. Общо. Я питай дали е по всичко по-малко. Абе, имаш ли коментари? Кой ти ля? Оф. Ти ще се покажеш ли, защото казват наши хора сме тук, знаем се. Нали се знаем или не се знаем? Объркан съм вече. Ай, това ти бъде крака, What бе. the fuck? О, Доги, как е? Пак, тога, слушай. слушай. Кажи. Ай да не ме Да, правиш да, толкова да, известна. Що Да, е? къде? Дайте вида коя си. Абе, ти от ли си? Няма да се покажа. Ама познаваме ли са? Не. Какво? Познаваме ли са? Да. Добре. Оф. Чувам, някой ме гледа стрима и се чувам от вас. Спрете го. Ти просто толкова легла си обиколил, че ти не си го запомнил. Смятай. Еми да. Айде лека нощ. Айде лека. Не мога да покажа да, баджак, бе, брат. Как ще покажа баджак на стрим? Вие нормални ли Не, сте? наистина, как може да покажеш базар на стрим? Я матка. Бати нормалници. Мнете, това искат хората. На батут! Скип. Не, тя смарава. Можеш ли да си покажеш хуя? Аз имам нужда от хоспитал след това. Доги, нямам обяснение, брат. Нищо нямам обяснение, разбираш. Това е ОМТВ. Просто. Ми лайква fucking story too. Ти виж какви хора имам в Дискорда, брат. Не, вярно. Как ще вкараш? Не. Гледай тук. Наркотици са най-лекото, което взимат. Ради? Може да го Наркотиците кажеш. на чак им действат вече. А, А! не, те си ги чували от Варна. О, предния беше хубав. Предният е бил хубав. А то хубав ли? Да. Не, Ух, отрасках се. не. Ух, му боли това сухожилие, брат. Още не е заредил, ти викаш вече Много не. хубав бе. Абе, защо няма възрастово ограничение, бе? Има. Не го Къде спазва. бе? Бе, няма Има възрастово баба. ограничение. Чакай, бе. Аз забравя да ти кажа, аз съм отбамнат. И ако вляза, пак съм бамнат. Не се чуваш, бе. После нямам. Ще сме с теб заедно. Уй. Коста, бах ти бандата. О! Среден пръст. Не мога му кажа да не вика. Стига. Имаш поздрави от Догито Искам. Гост е. Кажи на този бот може да влезе в Дискорд. Не ми се пае на Няма че влезете ли ми в Дискорд да ме са дървечи, че ви бия. Кой, бе? Ще ви изпратя шамари по почтата. Виж си ги бийте сами, ще напиша на бележка 2 шамара и 1 задвратник. Ти цигани, брат. Май ти кажа, че си цигани. What the fuck? Абе, едва добре си дошъл винаги. Даже мислех тия дни да пръсъка малко CS. Кажи, снимали го малко това витка напред. Уш. Бъде, този беше по-грозен от мен. Така е. Здрасти. Здрасти. Ох, брат, какво се случва? Що ма сърби, бе? Майко, как изпука... Чак, заболя, бе!
Чак от Сухо, Варна. Ма някакви очи, каква коса, брат. Нека И то. тя не да му пръснеш една цепка. Брат, маняка си беше натурално много красив. В смисъл не знам кой имаш предвид. Именно. Добър вечер. Добър вечер. Здрасти. Какво става? Имам една молба към теб. Имаш молба към мен? Да, с уважение. Я съм на 76 години. Бабичката ми е починала. Може ми правиш някакво запознато с някаква бабичка, къде починал мъже, да съберем двете половинки времето, което ни остава. Ако може, ако не може. Си на 15 години. Ами, аз не лъжа. Има Господ. Ако знаеш някаква... И че има си на 15 години. Абе, мани, аз си говоря. Мъчите. Той ще... Нямам, не познавам бабички. Съжалявам. Млад съм. Попитах. Пожелавам ти късмет. Да си жив и здрав. Това е. Мъжа никога не се преда. На 80-90 дни, докато не умре. Това е. Няма какво капуеш. А жените след 50... Айде, отиде. Нали? Кажи им го, брат. Ама то се е вярно, една жена след 30 така много трудно може да се намери мъж. Много трудно. Допреди това, търсят в такова голям избор. След 30 така вече няма търсене батко. Бати, как скипна твоя човек? Брат, аз му казах петък, няма да лъжа сега тук. Добре, бе, готин, как си представяш, ще влезеш в умето, ти си 150 кг нерез, минимум. Не там мяна на човек, мяната на пужек. Какво ще вържи, бе, брат? Нещо като тебе грозно, раиш. Ти няма такива. Вие сериозно ли не му отразихте, като влязо го в Дискорда? Та пак ти съм мютнал, бе. Добър вечер. Беше мютнат. Моля, аз тата мютнат те, бе. Бой! Упъркът. Бой! Направя един ляв токачи и направо мира. Give me one hook. Да се знае. Да поликрам 2 седмици. Чата много се чува. Какво? Чата твърде много се чува. Да. Твърде много обаче. Слушва се. Слушай се. Къде сте? Да не сте в някакъв таван, бе. Това таванска стая ли? Над тавана сме, не съм в тавана. Над тавана сте. Да. Дай таванска стая. Да. Ще ги разбирам. Никола, я. Ти това ли търси си? Не, излезе ми вижте. Търси си. С майка му. Кой търсим? Тя ще помагам. Теб. Не мерехте ма. Да. Разбира се. Цяла вечер те търсим. Мамка му. И аз се търся цяла вечер, ама не мога да се намеря. Ето сега съдбата не събра. Да. Мамка му, съдбата е кучка. Ма нещо не можеш да те чуем, много тихо се слушаш. Аз не се слушам тихо, вие ме чувате тихо, това е заради браузъра. Кали. Добре. Не мога да го оправя. В YouTube се чувам добре. Това е най-важното. В Като YouTube. цяло. Да, Къде може да се гледаме? в YouTube. Ама, как? Какво да напиша, за да се излезне? Това. Напиши го, бе. Танче, я да се видим, бе, дали изглеждаме добре. Танче, напиши я това, да видим дали сме добре. Чекай, изчакай 5 минути само да се видим. Добре, през тези 5 минути ще се мълчим или ще се говорим? Не, разбира се. Мистер Пъса. Пише това отдолу, дека е написано. А ти що така? Смисъл, нещо страшно ли гледаш в момента? Смисъл, Ама кри си много ми лицето. скубаш космето, Гери. Психо! Тихо. Нищо няма нищо общо. Колко хора има? В момента няма. Върна, да видя, на лайфле. Ще станем известни, какво? Да бе, като стана аз известен и вие станете известни, няма проблеми, ще бъде взаимно. Абе, стига си мялка и мъркала в коментарите, човек някой си помисли нещо. Какво правите иначе, момичета? Излиза. Да, ама нещо не излиза, да. Я провери в ТикТока.
Не, в TikTok не е. Трябва да го напишете, като съм го написал аз. С Напиши го точката. написано. Стой малко, чети малко. Обсата. Значи, мистер Психо е написано странно. Мисля, че е нормално. Гери. Не съм Гери, Атанаски съм. Добре, Атанаски. Добре, бе, ама защо си го написал да е толкова бъркано и някой като трябва да си пише юзернейма в YouTube да Лаже, то се си го отнема Нямах се да представя, че ще бъде толкова шибан YouTube. Откъде да знам? Лъжеш, заклей се. В какво се заклея? В тебе. Заклеям се в мене. А че не знаех, че ще стане така. Ужас. Да се преименувам на Иван, ако лъжа. Колко хора има? 2 човек. Бах ти смеха, какъв е този смях, бе? Трима човека. Щом са трима. Ти Ма той Още 5. Да, ама утре ще го гледат хора. Добре, питай някакви въпроси, поне да сме от умните хора, не от простолюдието. Аз да питам въпроси. Не ми се занимава, аз вече съм изморен да задам въпроси. Ма верно много тихо го слушам, чекай малко. А то става ехо и не мога да се чувам. вие на колко години сте да ви задам въпроси? На 16. Едната 06, другата 16. Едната е 07, другата е на 16, третата? На 16. А 2.16 е на 07. Да. Въпрос да ви задам тогава. Какво е, че тая, която ще трябва да следва, какво следва? Атанаски утре, че не се смея, айде нема нужда. Ако, я така вече не се гледам. Да, ама ще познае някой по краката. Танча ще се познаят по краката. Да ме познаят, бе. Тех чеках. Ще се смахам. Айде, тя с флечи отдолу, край. Загубихме единия пътник е зад борда. И аз ще напускам тогава. Питай въпроси. Не, ти се криеш, какви въпроси те задам? Добре, що се криеш? Ма верно не дава още. Тук някой да ме види от моя край. От махлата. От кой край се? Добре, да ти нямаш право да не снимаш. Падна ми. Против имам. Аз не съм разрешила. Ти си разрешила, ти си пуснал в фомето, там разрешаваш. Обещава, че още като влизаш в фомето и там разрешаваш да си пуснеш в фомето. Ама само в YouTube ли си пуснал? Да. Добре. За какво ми повече? Тя се отстрами са. Те влядаха 4 човека и тя се отстрами. Преди малко като нямаше никой се криеш. 4 човека овцо не гледат. 4. Ние ставаме известни. Здравейте, хора! Така, браво, най-накрая. Най-накрая някой. Абонирайте за канала. Ама абонирайте се и вие. Ние не искаме. Ние може да... Добре, обима край. Леле. Да. Що не искаш, бе? Що не искаш? Какъв ти филма? Никакъв филм нямам. Ще направим тогава, да я се абонираш. Не, благодаря. Мамка му. Загубях последовател. Може за нас да се... Да, абонирай. Давай, къде? Казвай къде. Нашия канал се казва SmileBG. Дали, бе? Дека го поизмислих се па SmileBG. Къде? Къде е StoreBG? Ужас. Добре, пишат ми да възкипвам. Нищо не разбирам. Хубаво, момичета, приятна вечер ви пожелавам. Чао, лека вечер. Въпросите по история. Тя иска да я изпитвам. Няма да я изпитвам, няма как да стане. Да, ще задавам същите умни въпроси, които задава всеки първи и втори в YouTube, брат. Нормален ли си? Ти знаеш ли кой е Василевски? Не. Не знаеш кой е Василевски. А какъв е бил? Какво е обичал да яде за закуска? Как няма да знаеш какво обича да яде за закуска? Стримаш? Да. Аз за кой задържах? Беше ми да скипа. Да, ще го оправя. Други такива работи, как ще питам, момичето е на непълнолетно още.
Първият път, като го видях, ми се стори по-хубаво, отколкото сега втория. Детето ме написа. Къде е бая с него? 0,7 ти не означава, че е голямо. 0,18. Вау, добре, 19. вече е пълнолетна, може да прави каквото си иска. Дай да нападаме 18 годишните, нищо, че аз съм на 27. 19! Сета! Година, 19. Имаме 10 години нагоре, имаме почти 10 години разлика, маня, кой ще прави с тях? То пък са зъби като коно е. При 10 години ти какво си правил, бе? Преди 10 години съм бил на техните години и съм го правил с техните години. Пък и при мен момче, аз съм момче, при мен е различно. Ти какво струва преди 10 години? Майка си толкова отворена, а? Аз ли? Преди 10 години съм се радвала, че имам две новогодни братчета. Две новородени братчета. Не, чакай бе, обърках се. е... Той преди 20, не преди 10. Аз съм била на 13 години. На 13 години какво съм правила? Добре, аз имам въпрос за хората, сега като го казват това с годините. Който се надъха да отговори. Така е, по-скипни, после задай до въпрос. Покажи пара тия бем пичката ма. О, я хой да посочна. Ей, сладър! Това ти е физиономията. Тома скипна е физиономиста. Шефки, не баре. Не че барно, ким са. Е, сега момчета и момчета. Един час ме да сказа, майно. Уи. Ти големия пич. Бати гардероба, брат. Какво правят лапите в помева, брат? Не знам по темето. Аз мисля, че ще ма баннат този път и тук, защото предния път, като говорех за YouTube, си ма баннаха, сега пак стане така. Не се забавят. Брат, пълно е с деца вътре, ти от ли си? Що имаш 13 на това, бе? Какво значи? Да го насилвам на майка. Точно. Ти го питаш най-нормален въпрос, Маляк, ако гледаш този клип, дето искаш да го нашибаш на майка ми, пиши ми Дими коментар. Да видим дали ще го нашибаш на майка ми. Просто информативно да се разберем. Като хора, без да се караме. Я помислех си, че това е изкуствен интелект. Опко, саут. Не ти има гледа. Ма не ми викай да не те гледаме. Не има гледа и... Топ. Къде си? От майка ми, а ти откъде си? Брат, много слабо чува микрофона нещо. Те ли е? Да, увеличи го малко. Не искаме. Гледам тук с хубав микрофон, едва се чува. Ти ли го скипна или той те скипна? Какво ще му обяснява брата, че от браузъра, бе? Да го духат, бе? Това приличаш малко на ичигото, няма да лъжа. Мале, кой направи този херлайн? Това да се бием в майско, брат. Банди, путка майно, откъде си? Пловдив. Да ти ба Пловдив и теб ще ба. Добре, заповядай. Телеш, Много е бети, бе. Много... Абе, те още топките им не са паднали да си използват пишките само да пикаят и бът. Как им беше, бе, брат? И биш. Ти си той е гледал един път филма Фаворита и вече е станал кварталния бияч. Спорта. Те още не са го удрали, техници не са му удрали шамар да разбере какво е това нещо, да ти прежулят буските и ти тръгнал да се бий. Чакай, моето момче, успокой се малко. Върни се на земята. Какво става, готин ти? Да, брат, седиме тук на Приморско. А, е ляче? Ти какво става? Стоя в YouTube. Стоиш в YouTube? Да. Кой откъдето? Така е. Кой става, пускаш тук? Мафи си хората, ли какво? Опитвам се. Гледам си етапа, да не стримаш. Да. Гледа ли някой в момента? Аз. Двама човека.
Колко човека? И аз. Двама. Да. Трима. Катерят са. Ще станат, брат, също Тя да влизам станем аз. Тя влизам аз. Четвърти влиза къде. Хубаво готин ще оставам. Ти къде си? От Пловдив. Кой квартал е? Къде си в Пловдив? Смирненски. Мода? Смирненски. Смирненски. Аз съм чук другите си каршак. Ние сме в Айляк. Чисто е. Значи може да се видим по улиците на Пловдив. Да. Хубаво, брат. Излезеш от вас, първо. Да, понякога. Ко значи излизаш ли от вас, шушляк? Стоят отзаде. Мислиш, че ще се флексваме. И мадара. И мадара имам. Мадър учи, Точно така. Маняц, на колко години сте? Колко ни даш, брат? 19. На този с бяла тениска му давам 14, а на този с не знам какъв цвят тениска му давам 14 също. 14, нали? 15, айде. При мен си много близо, брат. Защото е по-малък ли? Аз съм на 16. Аз съм на 18. Да, бе. Никой не е. Добре, ако бяхте родени преди 10 години, на колко години щяхте сте сега? Колко? Ако бяхте родени преди 10 години, сега на колко години щяхте сте? 10. На колко? Преди 10 години щях, сега съм на 10. Ема, то е умен. Фак! Здраво, питаш колко са тениски, брат. Моля са 9. Брат, знаеш ли колко много хора не го знаят това? Да, Питай ги колко е над четвърт. Много хора не знаят къде се намира връх колко. Чай сега, искам... Аз не мога да слушам Дискорд, да чета коментари и си говорят хората в това. Един по един. Мълчи се, бе. Какво каза? Не можах да чуя. Ти какво каза? Ясно. Ама тази се научи пътли. Аз? Другия. Черния, бе. Черния ли, бе, брат? Оно вика много хора не знаят къде се намира връх Мусалама. И Колуш. Да, аз не съм влязал вътре да изпитвам хората по география и история. Влязах вътре да се побъзикам малко, да се посмеем. Тъй, че ще ми е тази кой какво знае като цяло. TikTok ли си нове? Не в YouTube. Ако стрима разреши. Да, какво слушам? Разрешаваш ли, бе? Какво? Питай ги, може ли да ги братле. питаш колко е една четвърт от един час? Колко е една? Те ма скипнаха. Ти ви много 25 минути. Май. Да, задави се. Задави се с отговора. Бях пискал. Мале, само да намеря в омето, само да намеря. Кой, бе? Тя по-мето ли, бе? Не. Аз ли, бе? Кой така го намираш, бе? Ми ти, бе. Ма не бе, аз Виж го и то джендър се мютна. И то джендър се е мютнал. Оу. Далия. Кой? Далия се казваш оная. Откъде знаеш касака? Защото от разград. Ти много ги познаваш, бе. Откъде ги познаваш толкова много хората в омето, бе? Тя 27 е там, бе. Не познавам хората от моя град. Ма ти познаваш и доста хора от омето, то. Познавам то, ми се сваля, ония ми пращаше покани за приятелство, с това сме се писали. От края на октомври месец до началото ще всяка вечер бях в омето. Ясно, това обяснява много нещата. Здрасти. Кога вас качна? Добре, това тази камера. Виж, тя намерила тебе и вече спира да ходи в момент. Това е поле за тебе. Сигурно си много красив. Да, аз променям хората към по-добро. Дигай. Какво съм? Чакай, какво общо има на някой човек красотата с това друг човек да не влиза в омето? Няма нищо общо, брат. Просто тя тук се занимава с други глупости, ние занимаваме с други работи. Не представяш да се замая в някакъв идиот. Какво правите, момичета? Ами нищо. Колко години сте? Моля? На колко години сте? На 14.
Не можах да ги питам, ако беше се родила преди 10 години, ама аз съм на 99% сигурен, че едната така ще я каже на 11. Нямаше я каже на 10. Това беше много сърдит обаче. А защо беше толкова сърдит това? Не. Я питай той. Много ми се пуши, брат. Искам да го спра този стрим вече. Да, бе, не можеш. Не, искам да пуша, много ми се пуши. Или ще отида да пуша и ще се оставя така, да скипват хората, да си говорят с Рик и Морти. Ако може да направиш да си говорим с Моля? тях, ще е добре. Здрасти. Здрасти. Откъде си? От Пловдив, а ти? От София. Големия град. Той е един голям. Какво правиш в София? Живея, уча, работя. А по принцип там ли си? Да. Оригинален софиянец. Второ поколение. Второ поколение? Охо, сериозна работа. Много ми се пуши. Отивам на терасата да пуша. Добре. Съжалявам, просто не мога да издържа. Ще го оставя така малко. И съм на стрим, да знаеш. Смисъл, най-вероятно ще се гледаш в YouTube. Ако ти е проблем, не мога да изрежа, защото съм на стрим, така че да. Поне може ли да... Къде мога да виждам коментарите? Поне да си говоря с хората. И без аз съм на стрим. Докато отидеш да пушиш, да, ще си говоря с хората. Пожелавам ти късмет да ме намериш. Напиши го по същия начин, трябва да ти изляза, защото съм и на живо, смисъл гледат 4 човека, имам 111 абоната, до след малко. Добре. Искам да... Чакай, бъче. И така, гайс, как сте? Какво става? Все още не гледам стрима помежду другото, така че... Wait a second. Ето веднага. Мацко, здравей! Тест, 1, 2, 3, чувам ли са? Да, чувам се. Колко време ще влиза тая в лайфа, бе? Не знам. Баси странното име. Ужас. Верно съм на стрим. Ужас. Здрасти! Тя не те чува, та пак. Чувам се Дискорда. Сега виждам. Не чува Дискорда. Здравей! Да, чува Дискорда. Верно, че чува Дискорда. Моля го. Добър ден. За какво пиша тук, като тя чува Дискорда? Нормално руса си. Но съм проста. Не съм руса. Ти каза, че си естествено руса, така че си естествено руса. Сега съм тъмна. Чета коментар. Тъмно руса. Интересни са. О, да, много. Минахме през интересни хора. Тоест пък много бързо се напуши. Какво съдържание качваш? Кой бе? Игри. Какви? Minecraft Лига CS, Minecraft, Лига, Dead by Daylight от време на време. Mortal Kombat. Subnautica 2, Mortal Kombat 11 и 12, единицата, макар че е 12-ката. И ако намерим достатъчно хора, примерно съберем 4 или 8 човека да играем Sons of the Forest, мога да направи поредица на Sons of the Forest. Ама се купя вече. Да, в смисъл, има на какво да се стримва, стига да имаш време и желание като цяло. И хора. И хора. Тя играе ли игри? Не.
Добре, тип, един вид предлагаш ли го този сайт някъде? В смисъл да имаш примерно социални мрежи, като Instagram, TikTok и така нататък. Не съм качвал в TikTok. Последното клип, което качих в TikTok беше май към 2 месеца. Преди 2 месеца. Не качвам много клипове като цяло. И шортове. Макар че трябва. И по едно време качвах доста, защото бях се надъхал. Ама и видеа не обработвам. Защото аз, идеята ми, в принцип, нали, то като си ютубър качваш клипове. Като си стримър, в смисъл правиш стримове. Да. И аз повече ми харесва съм на стрим, отколкото аз седна да записвам 2 часа какво играя и да го обработвам още 4-5 часа и накрая кача някакво клипче 11-12 минути. Аз мога го направя същото, само че да си го кача от самия стрим, ако има какво да кача. Смисъл да го направя на клипа, то последните няколко дни, месец, няма какво точно да направя на клип. Смисъл няма някакви забавни такива моменти, които мога да ги кътна, да ги няма. И така. Смисъл не мога да кача някакъв клип 40 минути как копая в Майнкрафт. О, той е милион. Не знам. Как напукат от бой на League of Legends, смисъл. Имам един стрим, мисля, че беше 6 часа, имам поне 6-7 закупи на Лига, последователни. Смисъл, аз накрая вече не ми беше до стрим и до нищо, аз как просто да съм метна. Виж, важното е, че да си постоянен и да не се отказваш, защото особено в тази професия има много възходи и падения, които просто не трябва да те спират да правиш това, което искаш. Да, бе, смисъл, аз го правя като хоби, смисъл, на мен идеята ми не е да печеля пари, защото аз не печеля никакви пари, най-вече сега от томето. Самия клип, който се кача, аз съм с жълт флаг задължително, защото просто YouTube работи така. Дори да печеля пари, аз от самото видео няма спечеля нищо. В смисъл жълт флаг над 16? Откъде аз знам за какво? Не ми дадат обяснение, просто има жълт флаг. Нищо не пише. Може от тия чигиджиите някой да си е показал на работа или нещо от сорта. Нямаше. Даже предния път видеото стана брутално смешно, защото им задах някакви такива въпроси като гатанки и те бяха супер забавни хората. В смисъл, аз направо се смях по едно време вече със сълзи. Имаше много хора, които нали, ми казваха, защото съм гледал този клип. Ето пречи ли тогава? Кое? Това, че пуша. Не. Добре. Защото знам, че понякога на някакви стримове правят проблеми. По принцип ти пушиш айкос, така че ще та. Окей. За всеки случай не искам ти правя проблеми. Значи, не знам защо пушенето е проблем при положение, че продават цигари навсякъде. И всички хора на земята пушат. Тъпото е, че то не е проблем. Според мен, нищо, че аз съм доста сравнително малка. Нали, за мен не е проблема факта, че пуша. Проблема е, че ми го продават. Да, ама аз не казвам на хората тук и така, примерно, хора, вземете се това, пушете го, усеща се, аз не ги мотивирам, пушете, надрусайте се, бе, ко чакате, един път се живей. В смисъл, какво ще правя аз тук и така, по принцип някакво значение. Нали, то YouTube си има много правила, които няма как да ги спазиш всичките, защото аз днес ако не напсувам някой, няма съм българин. В смисъл, ние псуваме деца вика от половин метър хора. Първата дума след като кажеш мамо е майка ти. Нали, както е, това са вече подробности, ама да. Ти с какво учиш, какво работиш? Ти казваш, че си малка, смисъл. Какво значи малка учи и работи? Имам собствен бизнес, уча в училище за графичен дизайн и съм 10-ти клас. На 10-ти клас момичето има собствен бизнес, маняк. Давай, ще го промотираме. Какъв ти е бизнес? Графичен дизайн и рисунък. Къде да намерят? За толкова много коментарите. Не са, ама утре и в течение на времето това нещо стигне до някакви хора. Някой от тях може да се интересува. Аз му ще покажа какво правя. Давай да видим. Бавно. Да, то тапанар ми е звънял страхотно. Само секунда. Абе, 5-6 човека гледайте това нещо. Ще не го харесате, бе. Я го харесате, дайте по един лайк. Аз съм го харесал, бе. Само един. 5-6 човека съм. Аз съм ти първия. Трябва да си влезна в акаунт. Давайте, ми лайквайте, аз не трябва да ви казвам какво да правите. Вие за YouTube за първи път те влизате. Виж какво съм ти наспамил в чата в Discord.
Брат, не мога да си гледам Дискорда. Нямаш ми кога тогава. Това готино е. Да, и всеки подобни. И това нещо го рисуваш ти? И за колко го продаваш? Тази картина специално се продава за 400 евро. Сериозен Добре, бизнес. акаунта съм си, какво не искаш? Оф, майко. Жалко, че не мога да ми изпратиш линк към акаунта си. Тука. В Те може, Инстаграм? ама после тази да такова. А това ти е Инстаграма ли? В смисъл, към кой акаунт искаш? В смисъл, това ми е... Нали имаш собственият ти бизнес, смисъл, мога да го байдна после, смисъл, под самото видео. Аха. Не, то предпочитам Инстаграм поради проста причина, защото по принцип работя чрез фирма. Обаче фирмата не е на мое име и аз нямам право да работя там. И затова предпочитам през Инстаграма ми, за да не стане някакъв проблем. Също се? Да, ти пишат на лично, да, разбирам. Да, в смисъл пишат ми на лично повечето, иначе имам и от сайта някакви работи. Супер, нека ти върви, нека. В момента върви, не се оплаквам. Ох, ще се гръмна. Да, принципно и аз бих си купил някаква картина за така, някаква така готина, ама нямам пари. Аз смисъл не взимам нищо смисъл предпочитам да взимам нещо символично, но достатъчно символично, за да ме задоволи мен. Нищо не разбрах, извиняй. И именно защото не съм професионалист в това, което правя. И какво? В смисъл, чакай сега, ти във всяко нещо, което полагаш труд да го сътвориш ти, най-вече рисунка, според мене, защото аз не мога да рисувам. И ако отделя примерно някакво време, защото със сигурност не ги рисуваш за един час, това изкуството се плаща. Като не искаш да плащаш, няма да го имаш. В смисъл, това не е по-като. Това нещо мога да си го направя, аз самичък, в смисъл за един час, където е зад мене. После ще отидеш там 10 лея, ще ми го изкарат на хартия и готово. Ама това, което ти примерно ще го нарисуваш или хората като тебе, които рисуват такива картини, не мога да го копирам, да си го пейсне, да ти я кажа, изкарайте ми го, няма да изглежда същото. Дали има разлика? Да. Примерно точно това не ще излезнах от стрима. Anyways. Тази картина, в принцип, я гледах от една снимка, която беше просто на едно момиче и после си извадих и смисъл снимка на самото цвете. Нали, достатъчно креативна съм, за да мога да мисля такива неща. Да, като рисуваш, че трябва доста креативно си въображение. Да, сигурност. И да не си далтонист. Това е много важно да си далтонист. Да. Хубаво, че беше учителя ми в 5-ти клас да разбереш, че съм далтонист. А чакай, ти си далтонист? Да. Това ще е интересно да си направя някаква картина, която да виждаш по интересен начин. Не се получава точно, не се получава интересно, повярвай ми, смисъл за хората, които не са далтонисти, гледат и питат какво това. Това комбинация от светове, това няма никаква комбинация, смисъл. Виж, има ли желание, има и начин. Картината е за теб, не за мен. Така че ако на теб ти харесва... Да бе, аз заради това ги рисувам черно-бели, като ще рисувам. Няма какво да се обърка. Ама добре, примерно ако... Тревата как я виждаш? Смисъл? Зеленото го виждам като червено понякога. Червено? Да. В смисъл, сивото не го виждам като сиво. В смисъл, аз мога да предположа теоретично, че е сиво, защото аз го виждам розово. О, вау. Къде знаеш розово? Това ще е интересен експеримент. Защото розовото го виждам. Къде знам, че е розово? В смисъл, розовото го виждам. Къде си че виждаш розовото? Питам, защото не случайно, защото косата ми е червено. Червено... Да бе, виждам, че е червеникава, да. Това ще е наистина интересна картина. Примерно ще работим заедно и ще ти направя нещо, което ти ще харесаш тотално.
Аз ще гледам, ще се усмихвам на парите това. Ще му омъртвиш. Как измисли тази? Това е много абстрактно светове. Смисъл, ми познаваме много момче, той е далтонист. Какво наистина ще се направи интересна картина? Щом така си мислиш, в смисъл, моите картини никога не са били толкова интересни. Даже в 8 клас имахме те, които сме изобразителна паралелка, защото аз бях изобразителна паралелка. Имахме изпит, трябваше да рисуваме. И това, което ни се падна, бяха някакви пеперуди, които трябваше да ги преплитаме някакви работи там с някакви шарки, тревички, простотийки. Много тъп. Имаше толкова голям избор, смисъл, защото можехме да видим какво може да ни се падне и дали да се приготвим. Буквално от 50-60 деца, нали, защото ние сме деца. Никой от нас не искаше да рисува пеперуди. Дори момичетата. Смисъл, маняк, това ти е изпит за, нали, това нещо ще го пишеш после на дипломата. Трябва да рисуваш пеперуди. И то в пролетни цветове. Откъде я знам кои са те пролетни цветове? Аз ги направих, може ти ги направих с червено, жълто и черно. В смисъл, ама станаха брутални, писаха ми шестица. Бяха най-яките прилепи. Точно. Имаше един маняк, защото той не знам как е бил изобразителна паралелка, примерно там 5 години. Да. Накрая пеперудите му не мязаха на пеперуди. Смисъл, имаше много смешни творби на някой от нас. Ни ги пратиха защото аз съм от Ямбол и там имаме музей на изкуството. Бяха ни закачили картините там. На мен ми бяха сложили картината, на пеперудите бяха сложили една друга, смисъл бях рисувал на тези шаблони, където са големите. Платна? Да, такива платна. Бях направил една абстрактна така с геометрични фигури. И бе станала супер яка, защото реално мен помагаше тогава учителя, смисъл с нали, кое как трябва да е, за да дали се прилеят, да стане интересно. Да. И ме бяха, смисъл, бая време стоя там картината ми, смисъл поне 5-6 месеца. Това е готино. Да, ама повече от тогава не съм рисувал. Виж, моите годишни изпити винаги са някакви странни. Първата година имах да рисувам. Имах просто някаква тема, на която да рисувам. Втората година по същия начин беше така. Сега 10 клас имах да нарисувам корица на книга. Искаш ли да ти кажа коя книга се пада? Кажи ми. Аладин и вълшебната лампа. Рисуваш Аладин и вълшебната лампа за изпит. И този годишен изпит, където тази оценка ми е супер важна. И влиза в един по умълта. Да, те избират някакви супер тъпоти, човек. Ти през цялата година, знаеш какви работи са накарали да рисуваме направо? Човек, те са на рандъм. И той другите опции не бяха много адекватни, но бяха по-адекватни от Аладин. Беше Алиса в страната с чудесата и Дракула. Да беше се паднал от Дракула, имах страшната идея за Дракула. Падна се Аладин. Нещо, следващия път. Карай, нали си нарисувал Аладин и вълшебната лампа? Хубаво, ще се оставиш ли Инстаграма, смисъл хората да го гледат, или? Да, нямам проблем. Ако има някой надъхан да си купи да си купи картина от тебе, смисъл... Картина, плакат, каквото и да било, аз го правя. Да те потърси. И едно момичка, че ще последва. Добре. Радослава се казва, да знаеш, нали смисъл, не знам колко покани за приятелство получаваш. Не виждам, принципно. И това си ми е личният Инстаграм, просто защото не ми се занимава да правя някакъв друг или нещо. Аз няма какво да го пипам, значи то ще се остане на клипа, така че хора, ако искате картина от това момиче, Инстаграма пишете и това е. Да, пишете ми на лично смисъл, отговарям. Хубаво късмет и лека вечер. Благодаря, лека вечер. Върни се стрим. Майко, сега това нещо как да го... Не, то всъщност после, след като с такова, аз мога да се едит на клипа, мисля, че и в това да не остават и такива прости вътре. Какво имаше? Кой имаше? Член! Братче, моля те, кажи бе, психолото, кажи. Каква линия играеш, бе?
Каква линия, бе? Играе топи джангъл. Маняка ме пита каква линия играе. О. О. Не ми се говориш. Тук пише You're gay. Утре вечер, мамка му, утре съм на работа, човек, нощна. Това ще бъде брутално. Супер. Аз пак получих бан. И то вижда каква снимка този път. Какво се намества там? Колан ли си сложил? Да не вземе да падне от стола? О, беше на цепняк. Давид и още ще почваме да седим. Мамка му не може да ми мине това сухожилие вече. 5 месеца ма боли. 5 месеца. А на работа не ми вярваха, че ма боли сухожилието, брат. Ти представяш ли си? Чакай, Лудница. много си харесвам иглите ми. Да, бе, много са хубави. Знам, на всеки ще го кажа, да, хваля се. Ма те изкуствени ли са? Да, много си харесвам иглите. Преди малко си ги Преди малко си ги сложих и се хваля на хората. Да, ма те не са твои. Какво от това? Как е какво от това? Аз поне си слагам то на грим като другите. Ма не, бе. Да, ма не мога да се кефиш на някакви мигли, при положение, че не са твоите. Ако са твоите, може. Аз съм жена. Аз съм къде мигли. Ти не можеш да разбереш просто... Не разбираш хайпа. Сигурно, не знам. Да, едно момиче е съгласно с вас. И аз имам такива мигли. Не, много тихо се чуеш. Нормално. Браво за рекален, какво да направя? В YouTube добре се чуваме. Тихо се чуеш. Нормално. Не, в YouTube се чувам добре. Човек, защо почна да шепнеш, бе? Почна да се чуя смисъл гласови или чувам главата си или... То пък говори от другата стая, брат. Не, излез отвънка на улицата и говори. На тебе говоря. Аз съм... Той просто не е на компютъра. Аз позирах за снимка, ама тя не ме снима. Не се разбрахме. Здрасти! Здрасти, какво правите? Пием! Какво пиете? Джин! Вода! Колко години сте? 04. 07 и 05, да. Значи имат право да пият. Че как търпят... 15 лапета търпят цял ден. Сега да не се почерпя, как да не стане работата. Откъде сте? Много странно говорите. От Ловеч. Но тая говори странно, защото се напила. И какво напихте се, или поне тя, или решихте да влезете в момента, така ли? Аз съм най-забавната от тука. Не е вярно, тя е най-скучната. Лъжа е. Не прави аз купона, виж, оня ден се прибих. Виж сега, най-скучните имаме още мозъчни клетки. Не се излагаме напълно. Ти никога не си имала такова. Имам. Защо приятелство днешно време се свежда винаги от това да се обиждаме? Ние сме сестри. Да. Може, значи може. Търпим се 24/7. Ще запалиш косата, ще запалиш косата. Тя си е запалила оня ден с цигарата. Да, запалих си косата с цигарата. Добре, аз не искам да ставам свидетел на това как е палиш косата и тя почва да вика, така че момичета, лека вечер. Лека. Това 10 годишно да ти застане така, а? Колко привлекателно мога да изглеждам аз. Не цигара, аз съм вече за пура.
Не мога да разбера как го мислят те момиченца по този начин. Какво привлекателно мога вижда в едно 10 годишно лапе, брат? В смисъл, играчите, с които си играе куклите. Какво е геймър? Нищо е. Ало, много тихо се Момиче. чуваш. Няма какво да направя. Скипнина! Усили са, бе. Да се усиля, брат. Той браузър е наебан, как да се усиля. Чувам се тихо при тях само, в смисъл тук не се чувам тихо. Мислех да му пратя целувка. Да. Как са кифлеят. От други ден аз съм като ето с телефончето в магазинчето, само че няма съм цигара в устата. Сме в Оме или? Да. Маранджата. Пускай го, не го гледаш. Точно така. Маранджата. Така. Да приключвам ли с тази простия вече или Не, да бе, продължавам? де, бе, боте. Де, бе, защо? Кога да приключвам? 5 часа сутринта? Ако имаш времето. Как няма да имам времето? Цялото време на света е пред мен, бе, брат. Докато не умра. О, Иличо! Не, Иличо е 33 кг. Тос не ти ли маза на Тос? Не, Иличо е бил 33 кг. Да, Берочо. Кой? Откъде си, бе? От Пловдив. Моя потник. Аз не стример. Я не стример. На мен ми омръзна. Той беше. Омето приключи. Нямам повече нерви. Не мога повече. Ако искате още клипове в Оме ТВ, чакай, че камерата ме е там. Ако искате още стримови и клипове в Оме ТВ, пишете коментари. Да знам, да правя ли или да не правя. Ако няма коментари, сигурно няма да правя. Майко ти бутали ти, братле. Лека вечер, хора, беше ми много приятно, аз се позабавлях долу-горе. Не беше 100% забавно, ама долу-горе става. Тъй, че ако ви изкефи, пишете по един коментар, какво трябва да се прави. Или дали ще се прави. Приятно гледане на клипа.